Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Време е за новия епизод на рубриката ни Бизнес психология. При нас е Силвия Куманова, създател на Суменсо и проектен менеджер на Тест Май Стрес. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро. Поканихме ви да си говорим за така новите моменти и предизвикателства в организацията и управлението на компаниите в България и не само. Да ви попитам, как се създава един добре сработен екип? Това е много интересен въпрос. Както всичко останало, така и този въпрос има два подхода. Единият подход е теоретичният, който казва какво е добре да направим, а другият е реалността. По отношение на теоретичния подход, ние знаем, че когато се създава, например, един екип, той трябва да има разнообразие. Какво значи разнообразие? Възрастово разнообразие и разнообразие по отношение на личностните черти на характера на човека, който е вътре. Защото се смята, че когато се съберат едни хора, които, например, са на една възраст, или пък които, нали, съответно са с един и същи характер, то там го няма този сблъсък на креативността, който движи реално това, което става в дадения екип, за да постига някакви по-високи цели. За съжаление, когато говорим за реалността, то какво е в случая? Просто ние работим с това, което имаме. Тъй като знаете, че пазарът е много ограничен и по принцип на този ограничен пазар хората търсят най-вече да имат хора, които да имат технически възможности, които са подходящи за дадения екип. И оттам насетне персоналните характеристики на този човек като че ли тотално се подценяват, тъй като рекрутерите на дадените компании, те са насочени единствено и само в попълване на дадени позиции, без, нали, адекватно да отразяват каква точно е динамиката в дадения екип. Още повече, още един голям проблем има. Менеджерите вътре в тези екипи, те не осъзнават какъв тип хора имат, тъй като те са всичко друго, но не и хора, които имат способности да водят други хора. Тоест, тук people management уменията по някакъв начин са доста неразвити в сегашния менеджмент. В тази ситуация работим с това, което имахме, както обяснихме, че такава е реалността. Все пак има ли начини за насърчаване на креативността, за стимулиране на продуктивността на екипа? Разбира се, и това е задача, между другото, на C-level менеджерите в една компания, заедно с така наречената позиция на HR менеджер, която някакси в българските компании е страшно подценявана. За момента, когато ние всяка година получаваме някакви насоки, кои са адекватните насоки за ръководене на хора, например Gartner, една голяма организация като Gartner се занимава с това, всяка година, на края на годината, както тя прогнозира как се развиват пазарите в дадена държава или в света като цяло, тя, нали, прави анкети, в която казва кои са, нали, съответно основните стандарти за управление на хора и какви са проблемите, които са идентифицирани. Интересното е нещо, което Гартнер идентифицира за тази година, е, че има някакво взаимно недоверие в дадената компания. Тоест, служителите, 50% само от служителите се доверяват на своите менеджери и съответно менеджерите пък не се доверяват от своя страна на хората, които имат. При което какво се получава? Как работят заедно тогава? Интересно, да. Ами, трудно. И истината. Менеджерите в един момент се пробват да изземат функциите на всички хора, които са там, защото те са ориентирани, когато ние правим характеристика на менеджерите, по принцип ние ги дефинираме по два начина. Едните са ориентирани към хората, другите са ориентирани към задачата. И естествено, идеалният ни тип менеджер е този, който има и от двете. Но по някакъв начин те много рядко се намират. И това, което в действителност става, менеджерите прегарят, тъй като са пренаситени от задачи, които не успяват да делегират на хората, които са до тях, на екипа си. И оттам насетне пък екипа им се чувства тотално разочарован от текущата ситуация. Та това е ситуацията в глобален мащаб, тя не е само в България. Интересното е, че ние си взаимодействаме с Българската асоциация за управление на хора. Дори сме направили там един така наречен клуб HR Survival, нали, за да можем по някакъв начин да започнем от това хората да развият така наречените си умения за управление на хора, т.е. HR менеджерите да развият в този клуб уменията си за управление на хора.
И ние направихме тази анкета, която Гартнер беше направил, нали, в световен мащаб, тук в български. Оказва се, че резултатите са почти същите, дори малко по-негативни по отношение на искреното мнение на нашите менеджери човешки ресурси. Как менеджерите, включително и HR менеджерите, така могат да се научат по-добре да управляват хора? Какво ги учите в при вас? Когато развият собствените си личностни умения. Тъй като менеджерите, много интересно, много дълго време при тях потискането на емоции, това да бъдат винаги компетентни, това да бъдат винаги на върха, беше изискване за ръководене на дадена компания и се мислеше в миналите години, че така компанията постига цели, защото когато ти виждаш менеджера си в някаква форма, в някаква роля, то ти се стремиш да приличаш на него. Обаче, за съжаление, в момента тотално работната среда се променя. И това, което започва да се цени най-много, това са човешките взаимоотношения и човешките характеристики на дадения лидер. Така че тук това, което ние правим, не само в този HR Survival Club, но и за различни компании, които на нас са ни клиенти, ние в момента подпомагаме менеджерите да развият точно тези си умения за ръководене на хора. Защото никъде няма никакви програми, в които те да ги развият. Като ние тук не наблягаме на чисто обучение, защото обучението това са нови знания и пак според Гартнер обученията просто са се пренаситили и някакси вече хората като че ли не искат да бъдат обучавани. Те искат нещо повече. Те искат да развият собственото си аз вътре в даденото нещо. Така че нашите програми, които ние в един момент изпълняваме, са точно така насочени, са към различия в дадения колектив и по някакъв начин израстването на съответния човек вътре в организацията като способност за ръководене на хора, за разпознаване на хора, за разпознаване на различните характеристики, да знае как се взаимодейства с интровертни и екстровертни хора, да знае, че интровертните хора са нещо много ценно за компанията, както и екстровертните, защото те са ориентирани към детайла, не допускат грешки, пък другите могат да допускат грешки, тъй като визита им е много по-широка. Така че точно тези неща, нали, нагласяването на пъзела вътре в компанията, при всичките предизвикателства на новата организация на труда, нали, съответно води до едни положителни бизнес резултати вътре в компанията. Значи по-добре интроверти с екстроверти да бъдат в един екип. Да. Определено, но не винаги в един екип. Може да имам един екип от малко повече интроверти, каквито са IT екипите. Там, нали, в смисъл, ако намериш IT, който е екстровертен, нали, в смисъл, може да има такива хора. Нали, аз лично не срещам често. И аз не съм срещал такъв да, още. Но пък оттам насетне, примерно в екипа на middle level менеджерите в дана компания, този човек, който е интровертен и представлява този си екип, да знае как да колаборира и как да работи с останалите. Тоест останалите да знаят какво да очакват от него и как да го очакват. Сега, даваме един такъв пример. Една организация, една компания с екип от колко? 20 души, да кажем. Трябва ли да се раздели според вас на повече микроекипа, например на 10 екипа по 2 души или на 7-8 екипа по 3 души, за да бъде по-ефективно управлението на хората и да се насърчи тяхната ефективност. За да се елиминират евентуално казуси, при които за една задача, за едно решение ще се чуват мненията на всички 20 души и ще се получи някаква какафония. Тези 20 души, ако компанията от 20 души, това означава, че компанията била стартъп, тя по някакъв начин е израснала и стига в един екип от 20 човека, който не е, нали, променяш в бизнес организацията. Между другото, 30 човека е нещото, което променя организацията на бизнеса в една компания. Това ли е разделителната линия? Това е разделителната линия. Защо? Защото когато са 20 човека, те най-вероятно са с различни функции, хората са, нали, това е стартъп духа, предприемаческия дух, в който всеки контрибутва за нещо, той се чувства вдъхновен и така нататък. И съответно собственика на тази малка организация, той успява да отговаря за всички и за всичко. Т.е. всеки един от тях има достъп до собственика. Те нямат вече иерархическа структура, която, нали, в смисъл такъв малко по-нататък, така или иначе се формира, въпреки, нали,
там всички насоки, които в момента света върви за създаването на екипи от предприемачи и така нататък. Нали. Но малко или много тя си има тази структура, която нали, е иерархическата. Та до 20 човека е страхотно. Те там не контрибутват с мнение за всеки един въпрос, защото има няколко човека от тези 20, които работят в дадено направление. Тоест, лесно се сработват. Проблемът на една такава организация е тогава, когато примерно нарасне и стана 30 човека, което вече е 50% нарастване и менеджера, собственика на тази организация, не е в състояние вече да отговаря за всички и за всичко. Тогава възниква същественият проблем. Между другото, преди и аз да стана предприемач, съм се занимавала с бизнес трансформации и съм трансформирала множество екипи в различни организации. Нали, трансформацията е била по отношение на редизайн на процесите вътре в компанията, за да може да се интегрира някакъв нов продукт или услуга вътре в нея. Защото знаете, че ако организацията спре да се развива, колкото и да е успешна в дадения момент, то нали, в един момент нещата започват лека по лека да слизат по наклона надолу. Нали? Това са законите на бизнес. И тук е време да ви питам, какъв е правилният подход за управлението на хората в случая, когато организацията вече мине тази точка над 30 души, разрасне се. Как трябва тогава да се постъпва и защо менеджерите в тези случаи, говоря C-level менеджерите, сякаш се притесняват да делегират част от правомощията си на други по-така ниско ниво менеджери? Ма съвсем нормално е. Този човек, за да стигне 30 човека компания, това означава, че той е минал през множество трудности и той има тази компания, нали, смисъл като неговото детенце. Сега представете си съвсем алегорично, когато тя стана вече голяма, той ще каже, абе това вече не е детенце, той е пораснал вече и аз не мога да го управлявам, затова трябва да направя нещо малко по-различно. Но факт е, че нали, ако мина в семейните взаимоотношения, дори и детето да е на 40 години, за майката то си е син или дъщеря, нали? В смисъл няма значение нали, на колко години си. По този начин създателите на дадена организация гледат на разрастването на организацията си. Е, но те са минали в тези трудности заедно с хора от екипа, все пак. Преживяли се заедно с тях, разраснали се заедно с тях. Със сигурност от този екип, ако 20-30 души да не могат да видят един, двама, трима души, на които да делегират част от правата си, би било странно. Да, така е, но тук има, нали, при разрастването на компания има нещо много по-различно, което се нарича така наречения стъклен таван на собственото си развитие. Не всеки може да премине през този стъклен таван. За съжаление се оказва, че колкото и да е интересно, нали, менеджерите, които са стартирали дадена компания, създадени хора, които имат определени характеристики, те са им спечели доверието и точно тези хора те винаги са им помагали, защото все пак човек никога не може да управлява сам. Този стъклен таван на възможностите в един момент пречи понякога и на собственика да го премине, друг път на тези хора, които на него са му били доверени да ги преминат. И още взето, нали, това, което се наблюдава, че вече компанията стига около 100 човека и все още няма изяснени процеси, нали, няма промяна в бизнес процесите, няма промяна в мисленето. Точно поради това, защото нали, не всеки може да го премине. Тук, нали, в смисъл такъв, ако говорим за развитието, е хубаво този човек, собственика, който е, той не просто да започне да се доверява, тук да потърси подкрепа. Няма нищо лошо в потърсването на подкрепа. Например, на някой човек, на който той да се довери, за да го посъветва какво точно да направи, нали, с организацията си, за да се разрасне повече. Тоест, за това са бизнес-консултантите, които, за съжаление, в България много рядко се използват за трансформация точно такъв тип екипи. Госпожо Куманова, след пандемията от COVID-19 и по време на нея, нали, започна да се говори много често за общуването и комуникацията на работното място или по-точно вече в компанията, защото работното място стана отвсякъде. Оформиха ли се вече устойчиви модели за управлението на хора в тази доста по-сложна ситуация, когато една трета са ти в офиса, другата една трета са ти у дома, а третата една трета е някъде пък по света пътува и така нататък, но пак работи за дадена организация? Да,
виждаме, нали, вече някакъв тип зрялост в управление на този тип организации. Тази зрялост се изразява в това, че първо лидерите на компаниите, те не очакват да видят всички. Тоест някакси започнаха чисто персонално да успяват да преработват това, че те, нали, имат много хора, част от тях, които почти никога не са виждани. Но пък за това, за да могат да се опознаят, този тип успешни компании, те създават така наречените Slack канали, т.е. канали, в които са извън, т.е. екипа да може да общува дигитално извън работните канали. Т.е. те се създават някакви групи, някъде в някаква платформа, няма значение къде, и там хората си споделят абсолютно всичко, без да бъдат съдени, без да бъдат по някакъв начин ограничавани. И това нещо страшно много укрепва духа вътре в самия екип. Плюс това, нали, тези организации започнаха все повече да използват различни програми за ментално здраве вътре в самите компании, при което служителите им започнаха да установяват, че те трябва сами да се погрижат за себе си и да бъдат в едно добро здравословно състояние, за да могат да изпълняват задачите си. И тук, нали, създаването на нови комуникационни канали, плюс това грижата за служителят, който да бъде в добро психично здраве, съответно допринася действително до развитието на комуникацията и, нали, сплотяването на даден екип. По-лесно ли се управляват конфликти между служители при хибридния модел на работа? Защото ако всички служители сме в офиса, ние с вас, примерно, сме част от една компания и сме в офиса, скараме се, предполагам, че ще дойде нашия шеф и доста бързо ще ни сдобри. Ако обаче вие сте в офиса, а вторият човек си е от дома, третия пък е някъде в чужбина и се скарате помежду си, как ще се управлява този конфликт тогава? Ами, този конфликт е доста по-продължителен в интерес на истината, точно заради това. Защото се установява, че когато човек е срещу там колегата си, се гледат в очите, нали, и имат един добър лидер, който да успее да митигира мненията, нали, които са, и в крайна сметка да се стигне до някакво решение, то тогава някакси по-лесно се прекратяват конфликти. А докато сега в момента виждаме, че конфликтите не са в такава сила, която, нали, могат да станат, когато хората са лице в лице, но пък са доста по-продължителни, не се управляват по-лесно, т.е. тук се изискват много повече способности, за да може, нали, съответно хората действително да се разберат помежду си и да потушат конфликт. И на финала, бързото развитие на изкуствения интелект и прилагането на най-различни решения в фирмите затруднява ли управлението на хората и води ли до някакви казуси? Интересното е, че изкуственият интелект много скоро ще бъде в помощ на работодателите, точно поради тази причина, че много лесно ти можеш да профилираш даден човек. Докато в момента имаме най-различни инструменти за профилиране на хората и при дадени позиции, съответно, когато хората започват работа, те, нали, минават някакъв тип психологически тестове, които е много лесно да ги манипулират, защото те са стационарни въпроси, всеки се научава какво, нали, там трябва да направи. Докато когато говорим за профилиране, нали, вътре в компанията, особено при такива позиции, които, например, изискват достъп до финанси, нали, или до някакъв тип злоупотреби, които биха могли, то тогава, нали, изкуственият интелект би помогнал страшно много на борда на директорите в дана компания, за да може да управлява middle level менеджерите си. Когато знае какво точно, какви са тяхните способности, нали, на какво може да разчита и така нататък, то тогава хората лесно биват управлявани. Това звучи много интересно. Така като ви разбирам, дори изкуственият интелект ще позволи на C-level менеджерите и на акционерите на дадена компания, които дори не заемат вече менеджерски позиции, да наблюдават по-добре процесите и разходите в една компания и да дори запушват дупки, свързани с неефективното използване на тези разходи. Точно така. И смисъл, това е бъдещето в крайна сметка. И изкуственият интелект за мен не затруднява вътре организациите.
проблемът е, че изкуственият интелект, нали, смисъл такъв навсякъде се тръби, че много хора ще загубят работата си, тази, която не е толкова креативна, нали? И това е създавания страх вътре в организациите, който наслагва негативното отношение към изкуствения интелект. Но той пък е един инструмент, който може да бъде използван за развитие и, нали, хората няма защо да се плашат от него, защото във всяко едно време ние имаме трансформация, личностна трансформация на хората, т.е. когато едни способности не те се търсят, ти развиваш някакви други, които се търсят. Така че това е дори добре за мозъка на човек, защото ще го предотврати от остаряване. Няма нищо лошо в технологиите. Благодаря ви много за това участие. Успех, Силвия Куманова, създател на Суменсо и проектен менеджер на Тест Май Стрес.